Принцесо, пиша ти, за да ти кажа колко много те обичам. 2 години минаха като миг. Вярвам, че следващите поне 100 ще бъдат все така хубави, изпълнени с любов, деца, страст и разбирателство. Скъпи мой бъдещ съпруже, часове преди да настъпи втората годишнина от първата ни среща, си спомням тръпката от очакването и несигурността от бъдещото развитие на нашата връзка. Въпреки голямото разстояние и всички трудности, през които преминахме, днес сме на път да се вречем. Във вечна любов и отдаденост един към друг. Вярвам, че в твоето лице съм открил своята половинка и винаги ще откриваме начин да намерим пътя един към друг. Обичам те и с нетърпение очаквам момента, в който ще мога да те нарека свой съпруг. Възвеличи се младоженеца като Авраам, бъди благословен като Исак, умножи се като Яков, ходейки в мир и изпълнявайки в правда Божиите заповеди. И ти, невесто, възвеличи се като Сара, развесели се като Ревек, умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото Бог тъй е благоволил. Отец и ни се свети Дух единосъщна, живото начало на Троица, едно Божество и Царство и благослови, да ви даде дълъг живот, добри чеда напредък в живота и вярата, да ви изпълни с всички блага обещани, по молитвите на Света Богородица и на всички свети. Христос, истинският наш Бог, който със своето идване в Кана Галилейска показа, че бракът е честно дело, по молитвите на своята пречиста и пренепорочна свята майка, на светите равноапостолни боговенчани царе Константин и Елена, на светият великомъченик Прокопий и на всички свети и да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. По молитвите на светите наши отци Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Нека както се помолихме, Господа ви дарува първо онова, което е необходимо за вашето духовно единение, после онова, което е необходимо за материалното ви благопреуспяване и така да преживеете в радост, в мир и в любов. Честито!